Здравейте! Ето ме отново. От това парче плат, което преди малко ви показах, сега вече мога да ви покажа роклята, която успях да направя и ще бъде моята изненада за предстоящите коледни празници. Надявам се да ви хареса и да даде възможност за нови идеи на вас, с които да можете да се чувствате чудесно. Ще направя още и други модели, но за сега това е първият от серията новогодишни празници. Ето, мога да ви покажа как изглежда отзад като на метало. Отпред съм използвала тази закачлива панделка, като разбира се може да има друг вариант. В следващия момент ще ви представя нещо друго. За тези от вас пък, които не предпочитат да бъдат толкова дълги роклите, след кратка корекция би могла да стане в по-къс вариант, било това малко по-къс до прасеца или съответно пък под коляното. Разбира се, това е набързо показан вариант, но мога да ви го направя и в действителен, за да видите как ще изглежда, като същевременно запазваме цялостната линия. Може да я комбинирате с този тип обувки, които ви предлагам, може и с друг цвят контрастен. Само ви съветвам като колие в тези варианти да не използвате, за да не се получи някакво натрупване и да се загуби елегантността на роклята, която за сега мисля, че доста приятно да се получи.